Ти се сета да спрат музиката, но кога? Нашия вратар капитан бе. Капитан ни вратар. Що му хълда? О, в тяхния отбор имат едно черно, много черно. Малаче направо. Това не е показател за нищо. Прилично екипче имаш, виж, синичко с жълтичко, F-Bet. Преди го, бе. Тека един път, два пъти и вика после картон да прави. Ари гол. Сега какво правим сега? Фана бе, но не е честно. Те такива положения като изпущат, а са. Виж, таковато тренера им гледа.
Сам, сам! Окей, идва! Ей, жил! Дай, дай, рома, лише, дай! Дай! Стой сюда, стой! Дай, фактор! Дай, Стигор, дай, Миро! Дай, сюда, я смотрю! На кого, а? А? На кого? Тренорен да е, тренорен много сериозен. После като сме кара, три гола е мдъкна. Ти обикновено така правя. Кой е къщ толкова уре? Трябваше да продължи да къщи. Но. Той беше такъв летен матч, нали? Имаше прекъсване за вода. Да. И като дойдоха да пия вода, само ми каза. Писна ми глас. Аз за какво викам тук, никой не ме слуша, повече няма се обаждам до края на матча. И какво става? Биха. Биха ги. За оставащото време, като ги остави да си играят тяхната игра, да не им замеси, знаха, че биха. Кой каза, за какво викам, никой не ме слуша? За 15 минути назад са три гола и... Топа, гей, къде отиди? 10 метра отиди напред да юби. Също няма да я спечели така. Ма не бива така. Отиват да хитруват. И то на дребно. Не знаеш, ако ми няма да. Минава. Път. Е, сега трябва да го би фронтално във вратата от тук. Директно. А, вятър е. Никакъв вятър. Централно трябва да стреля. Че много ми удисва от тук да снимаме тук. Най-хубавото положение за да снимаме. От другата страна е същия, ама от другата страна. Да, да, ама тук ми е много добре. Давай, директно, Иван!
И, внимавай, вика директно. И директно ме. Умно беше, умно. Тарикатско. Не, още няма. 200 човека на стадиона. Да, ги пробрихте. Еми. Еми, той е докато се накани. Там, там трябва да е с едно докосване. Няма. Може би няма значение на толкова точките, които къде ще ги взимам. Не е точно така. Днеска ако бием, сме сигурни.
да се лопа удари. Не ставам да е това. Какво правиха ти? Стукнаха за пъти преди. Ваше, ваше да му помогна там пък. Не, това е показателно за материално финансовата база на отбора. Айде, айде да движим, да движим! Седим на едно място! На едно място седим! Просто вече не викай така, само се спави, викай те и кава права. Що така клати бързо флага? То картон, че бе? Картон, това отсекай. Заслужило ли? А, стига. Значи заслужават си. Мисля, че мача на изкуствения тена е малко по-интересен. То там няма състезатели. Тя ти първо ще става интересно за ти как искаш. Кандалова випа. А? Кандалова випа. Там ли? Ти, къде го фана? Зума? Истиният с червено яки и брада на този стадион. С зума ли го фана? Не. Стойката, бе, стойката. Стоя да фърля до там. И той това вид празен нещо. Няма хора. Това комика, бе. Не, тос, тос. То трябваше гол да е това. Okay.
Другия път, кога имаме тук? Кога имаме тук? Малко е тежко, нали? Не, другата по-другата седмица, логично. Ама логично, ама не логично, пак може да сме тук. Някой път има две седмици, едно си друго. Бърка вратите на нашите. И тръгна насам. Тренира за второто по време. Ще подаде ли, кое ще направи? Трябва да има някой, кой да може да подаде ли едно. А, просто не се оказа човека там. Значи той играе за учени ходове да играе. Не гледа с очите си. Не пускай!
имаш много потенциал. Има ли? Стига тупка тази топка. Шъй! Спри се малко. И кой е това лумбър, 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 лумбър? Тук тебе ли слушаме само? Стоим, дей тупка е топката, пък дей приказва. Та топка не ти е дадена да топкаш там. Това влиза в записа и тук. Съм възможности. Тя им се иска повече, има толкова мога. Много се топли има. Чак, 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 чак. Чак, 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 чак. Чак, че в главата го удари. Да. Той един път го водни и втория път няма... Той ма е същия, виж. Има и предвид, че това получава сътресение. Може да е много просто да прекрати серията. Съдията. Сресна се това съдия нещо. Виж какво става, гай. Забележка прави. Тук нямаше нужда да го давам. Той речи да се направи така на малко сериозен. Чува да се префанцун това. Хайде!
Чува да го раздава перфекционист малко съдия там. Перфекшн иска да бъде перфекшн. Глубини на време. Сега пана, не ни пана, те ви пана ли, гледай. Трети път вече се я подаваш. Сега остана пак на него да я беше върнал. Той не може да разбира какво стана от черно. Изобщо не може да се усети. Той като стреля и той за шашна. И те от снощи са тук. Те днес са правили тренировка тук. Шумаш ли? Това малко страшничко стана там. Много без покриват хората. Прави че пчете, не? Само че трябваше да водим с 1-0 ни до сега. Убиваш жабичката? Няма нещо, някак има. Виж как свири. Чакай, че това нещо там клепне. Дай го на близък кадър. Някой не мисля глупо ще това. Да? Средията му даде топката, видя ли? Много е спорно тук. Те не беше. Как го изтърваха това, бе? А? Не, бе, как го изтърваха, бе? Просто. Бяга ги. Давай!
нещо не се откриват нашите. Давай, ще стане, давай, давай, давай! Просто добре покрити, не че не се откриват. Да, да. Недавно. Късмет изгледа. Са хубави. Бяха. Не, съм погледал друг сорт, са от тази снимени. Мога да минем център, но не се случва просто. Скучна работа ми се чува. Сещаш? Нещо празнично ли? Не, не, просто темпото е бавно. А? Темпото е бавно. Тъй. Малко да видим на кой да подадем, кой да правим. Той то паше е зим. Забелязал съм, че мачовете след паузите по време на паразол са тук. Стига ти, бе! Е, сега картон, гледай. Но той без диска го удари, бе. Кво? Ми да? Дома един я удари, другия, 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 после. Ма няма. Става вече колко пъти тия хора атакуват тук и има опасност да карат гол, бе. Какво става? Де, поредни чести, да така пъти. И ми... Нашите къде са? Нашите атаки къде са? Не били где? Оп! Топа засадам, бе. Окей, играй, играй.
Нещо. Айде, айде, гол! Фана го! Фана го! Фана го! 38 минута на среща с гол на Иван Санчев. Ботев голово повежда с 1 на 0. На половината бях резнат. Но... Клопвам без влизане. Теги. Ботев е по-силен! Много хубав. Направо го. Чика, че го вкара. Не ще може да го тъпши после по тия програми там. Кехара е никакъв. Аз ги забравях как бяха, но... Да чуем до вечера. Да. Нямаш някаква флашка. Карта памет нямаш. Е, тая дето и на това. Тя по-добре да рисава. Що? Какво ще ви стане? Ще излезе на повечето на част. Това съм е затикнал вътре. Така? Снадова не е била. Не е била. Не знам как ще я варя, ако съм на лъг. И после как я прехвърляш? Тя не излезе от камерата. Директно от камерата вариш. Моим прок да изведеш от трябва да смея. Кур. Тати. Това още едно мръвно там. Карахме го в този гол, е добре. Общо така, Иса, дай си стои на едно място. Въртетя, въртетя! Никой не върви! Иса, пак не върви! Лъка бити! Чуваш ли го? Реджи, реджи, какво направя, брат? Ето е израз да отидеш да го маниш. Не ще ги да го ломиш с лопатата. То бърка въртите. Патре, патре! Иде, пази я! Жумено! Опа! Рука! Опа! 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 Някаква секунда да се спечели. Айде бе, жив! Айде бе! Тук не можем само да баим. Те сега ги бият. Виж какво става? Бият ги. Почват да ги бият. Момента бавно и сигурно се връщат назад. Добре, имат право да си играят тук, нали имат право? Имат право да си подават топката до утре слабата, никой не може да ги задължи. Да си играят на пиян нападател. Виж койка, излез. Излез, вика. Те са подразнени. Оп, оп. То седя, бързичко си ги вай тия картони обаче. Не, така трябва да е, че. А? Еволата, ме ми харесва както. Не, просто много-много не се замисляш. Танк. Някой да се замисляш, бе. Сери бързо с него и срещна, никой не ти каже нещо. Най-вече се свири
честно, нали справедливо. Дали? До момента аз не виждам причина. А, един картон дали малко посилен. На нашите. На нашите. О, той има две минути, брат. Та колкото темпото беше слабо, тя са нашите вече още повече. Хай, чудес. Като толкова си ме ръкли. Еса, много искаш го, брат. Една минута продължение на първото по време. Продължение една минута. Сега вече ме хареса съдията. Не, те трима. Ай, картон. То съдя както клати флага, така, лека, кой знае какво стана. Но той е много яко го маркира нещо. Сега не ги водим. Да. Сега ги водим. Не ли гледаш, бе, що ни бруш головите? Знаеш, като рибките.